biri güzel, en küçücüğünü çok seveceğim. Biri özel, biri güzel, en küçücüğünü çok seveceğim. Çatır çatır çatır, pıtır pıtır pıtır, kıtır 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 kızları var. Çatır çatır çatır, pıtır pıtır pıtır, kıtır kıtır kıtır. Bir ecalim var her kime. Yukarıda böcek, korktum beni yiyecek. Nedret ne sevgin arın çekemeyim. Sürün sürün sürünecek. Oho, gül gül, şöp şöp. Aha aha. Senin kana gözleri pek şirindir sözleri. Senin kana gözleri pek şirindir sözleri. Hadi be güzel, hadi be şeker, seni de seçer, hepsini geçer. Hadi be güzel, hadi be şeker, seni de seçer, hepsini geçer. Kızım kızım, nazlı da kızım, kızım kızım, pırlanta kızım, anasının en güzel. Sürpriz, orkestra sürpriz var. Nedir o, hoş geldin. Ay astık. Düşersen sonunda yine bul beni. Vefasız kullardan vefa bekleme. Kıymetsin benim gibi seveni. Bulamazsın, bulamazsın senin için ölen. Bulamazsın, bulamazsın benim gibi seven. Bulamazsın, bulamazsın senin için ölen. Sevgilim dünya kanunu böyle. Sevip mutlu olan var mıdır söyle. Bir de saçlarına karlar yağınca eskimiş şal gibi atarlar seni. Eğer gideceksen mani ola, düşersen sonunda yine bul. Bir yalnız kaldım.
Водещия на Мис България! Мерси, мерси. Живи здрави, Благодаря ти, Евет. Уважаеми дами и господа, добър вечер и добре дошли на това прекрасно сватбено тържество. Сега всички заедно искам да станем на крак и с бурни аплодисменти да посрещнем младото семейство Гюлтен и Кемал Росенови. Аплодисменти! Залюбят ли се двама с любов лъчиста, преди във вярност до живот да се врекат, по пътекът бяла тръгват, да е чисто и по-чисто да започнат своя път. В бяло е днес радостта, в бяло е днес обичта, в бяло е днес и надеждата. Обичайте се, вярвайте си, бъдете не само добри съпрузи, бъдете и добри приятели. С годините ще остареете, с годините ще побелеете. От вашата младежка любов ще остане малко, но ще остане приятелството, ще остане разбирателството, ще остане топлината, която всеки един от вас може да даде на другия и да я получи. От днес в ваше лице се слива кръвта на два рода. Предайте на вашите деца, чрез силата на вашата млада и гореща кръв, чрез силата на вашата любов, всичко онова истинско, вечно и непреходно, което сте получили чрез любовта и кръвта на вашите родители. И се търсете, търсете винаги ръцете си, търсете винаги очите си, търсете винаги сърцата си, дори тогава, когато някой от вас сгреши. И нека вашите деца да се родят и да израснат под мирно родно небе, за да може вие да се радвате на тяхната любов, на тяхните деца, на внуци и правнуци. Хайде, изгрей ясно слънце, за да огрееш тези двама млади слънце, неженени, дето искат да се оженят, дом да създадат, шарени люлки да люлеят, дребни дъчица да милуват и да добруват. Никой ли не ти каза, момина мале, да не гледаш мома хубава, да не градиш нови градини, да не сееш цвете всякакво. Дойде време, мале, сватове дойдоха, цветето те обраха, момата ти вземе. Находили се Гюлтен, наносили се, находили се на твоята хубост млада и на твоята младост. До вчера беше при баща и майка, бяла беше като пътека и червена като ябълка. От днеска вече в чужда къща ще идеш, в чужда къща, при чужда майка. Майка не ти е, майко ще й казваш. Израсло е дърво високо, колкото е високо, толкова е зелено. Колкото е зелено, толкова е ядовито. С векове се кланя, спорени се прощава. Прости ме, майко, прости ме, че от нашата къща излизам и в чужда къща отивам. Много съм ти, майко, ядове създала, а ти добра ме, майко, даряваш. Сполай ти за всичко, милен майко, сполайте и прощавай. Напред престъпай, вече млада невесто. Напред престъпай, назад не гледай. Да не разплакваш вече и баща и майка, и голяма рода.
че над момини двори днеска 3 се мъглевият. 3 се мъглевият и 3 дъжда падат. А над Малкови двори 2 луни светят. 2 луни светят и 2 слънца греят. Хайде, излез, Малкова мале, и посрещни това добро, което иде. Добро е, мале, баш по-добро ти води. Гълъб иде, гълъбица си води. Месец иде, девица си води. Син иде, мале, снаха ти довежда. За него е булка за смяна, а за тебе е нова отмяна. Расна, порасна Румен. До вчера, толчак мълчуган беше. Целуваше ожилените му ногти и колене и така ги лекуваше. А сега го виж, голям и хубав мъж е станал. От теб иска да й се отдели. Свой дом иска да създаде. Своя огнище иска да запали. Дай, мале, огънче от своето семейно огнище, огън в своето огнище да запали. Вземи този огън, млада невесто. Вземи го и помни. На този огън детски пелени ще сушиш. На този огън съпругът ти пребръзнали пръсти ще топли. На този огън ще хвърля искри и в очите, и в душите ви, и в телата ви. Този огън, живот и здраве, един ден ти ще предадеш на своята снаха. Затои пази го, не позволявай дъжд да го угаси и пепел да го покрие. И помни, че и любовта, и огънят, за да ги има, трябва непрекъснато да се поддържат. Уважаеми дами и господа, от край време, когато се просреща в снаха в новия дом, свекървата я посреща с хляб и мед. Ето сега и нашата свекърва ще отчупи от нашата питка и ще поднесе на нашите младоженци залък хляб и мед. Заповядайте, уважаеми младоженци. Щедра е майчината ръка и хлябът подаден от нея е сладък, тъй както е сладък и първото мляко, което засукваме от майчината гръд. След като младите получиха от едната майка залък хляб и мед, сега от другата майка ще получат залък хляб и сол, защото в живота има не само сладост, има и тежки и трудни моменти. И нека Гюлтен и Румен, поемайки хляба и солта, никога не забравят, че не са по-големи от хляба и няма да са вечни като солта. Научете се да си прощавате, уважаеми младоженци, да прощавате на близките си само така с сладка дума и с прошка. И любовта ще ви топли до дълбоки старини. Отворете сега шампанското. Най-назад билка. Аплодисменти, прекрасно отваряне на шампанското. Налейте в чашите. Поднесете чашите, чукнете чаши, разкосайте ръце и изпийте шампанското до дъно. Аплодисменти, уважаеми дами и господа. А сега, внимателно, хвърлете чашите назад. Лекичко, готови?
слушате, не се обръщайте назад. Както казват старите хора, колкото са парченцата, толкова и да са хлапенцата във вашия дом. А сега всички заедно очакваме вашата първа, много топла, много истинска семейна целувка. Горчиво! Благодарим ви, уважаеми младоженци. Сега отново под Менделсон, нека нашите прекрасни младоженци заемат местата си на масата. При мен е нашият гост-изпълнител, който ще изпълни първият танц за младоженците. Дами и господа, аплодисменти за Амет. Заповядай, приятелю. Благодаря ви, приятели. Мисля, че от вас ще бъдем аплодисменти. Благодаря. Искам специално да поканим младоженците, кумовете и всички влюбени на Мансинге. И песента "Принцеса" могат да прозвучи за младоженците, дами и господа. От фа минор. За да любея тази песен, без тебе времето е празно, когато ти не си моя. Принцеса моя, живе ти, за да любея